Финансите на общината, тук може би е най-драстичната промяна в позицията на община Сливен. Много хубаво е, че на сайта на Министерството на финансите има и те започна от 2015 година на всяко 3 месече да публикуват данни за финансовото състояние на всички 265 общини в България, структурирана информация по различни показатели. Там лесно се вижда какво е било състоянието на община Сливен в края на 2015 година и че е най-задлъжнялата от всички 265 общини в България, като съпоставими. И всеки може да направи разлика с ситуацията сега, когато смело мога да кажа, че община Сливен е така в първата група на общини с най-здрави финанси, да го кажем така, в най-добро финансово здраве. Важно е това, важно е за мандата, който приключваме и през който минахме, но много важно е и за в бъдещето като основа и като потенциал за надграждане на това, което имаме като постижение през последните години.